Вече? Ами айде, нали помниш какво ти казах? Искам те тук преди да стана отпълно. Всъщност къде отиваш? До една приятелка. Хубаво, обаче да си пиша телефон и да разговаряш като ти звъня, нали? Да, но спокойно, няма какво да стане. Добре, Айде, чао! Чао! Те кога каза, че ще идва твой приятел? Както ти казах вече, той ще дойде с документите след малко, преди да тръгна. Вече ти го обясних няколко пъти днес. И не мога да разбера за какво трябва да питаш по 5-6 пъти едни и същи тъпи въпроси. Защото се чудя. За... Или трябва да го правим? Кое? Местенето. Тук имаме всичко. Имаме осигурен апартамент, работа, Какво е? покрив над главите си. Огледай се. Дупки. Гонина муха от себе. Нищо нямаме ние тук. А там също нямаме нищо, но ще си го изградим. И ще живеем по-хубаво, колкото сме живели тук. Добре, И ти ще се научиш да бъдеш благодарна за тези неща, а не да се държиш като една никаквица, защото си никоя тук, а там можеш да бъдеш някоя. Имаш само мен и това ти е единственото нещо. И ще научиш да оценяваш тези неща. А не да бъдеш такава. Сега ще отидеш и ще вземеш документите, които са ми необходими, а останалите неща аз съм ги уредил. Ясен ли съм? Документи за проверка, моля. Като следваща новина, Европейският съюз изтъкна информираността на гражданите като фактор номер 1 при борбата с трафика на хора. Във връзка с това, всяка държава членка ще се постара да даде гласност на проблема, да сложи на преден план вече съществуващите кампании за борба с така нареченото модерно робство и да окуражи ангажираността на европейските граждани за въпроса. У нас няколко телевизии поеха инициатива за информиране на зрителите. Жестът, сигнализиращ задържане против волята или човек в ситуация на опасност, представлява изпъната нагоре във въздуха длан със свит навътре палец, върху който пръстите се затварят. Необходим е, за да увеличим шанса на жертвите да се завърнат обратно в общността, от която са били насилствено откъснати, а благодарение на центрове за психологическа помощ от специалисти и подкрепа в правен аспект подсигурим тяхната успешна интеграция и тяхното бъдеще. Нашата информираност и ангажираност спасяват съдби.